Серафет Молов и съм национален менеджер ключови клиенти в Авенди. Работата е изключително динамична, изисква много стратегическо мислене, планиране, подготовка. Няма два еднакви дни, които да си приличат. Всъщност има много богат опит в сектора, вече са над 20 години. Преди 3 години взех решение да се присъединя към екипа на Авенди. Това, което ме накара да взема това решение тогава, бяха няколко неща. На първо място познавах екипа и знаех начина, по който той работи. Второто нещо определено бяха силата и познатите и световно известни брандове, които Авенди представя по прекрасен начин на българския пазар. Третото е силата на предприемаческия дух и култура, която има в организацията. Имаме свобода да заставаме зад нашите идеи, да предлагаме решения, съответно и да носим отговорността за тях. Но трябва да кажа няколко неща, които са изключително важни. На първо място това е екипната работа. Екипната работа не само в екипа на ключови клиенти, с различните отдели в организацията. Маркетинг, планиране. Основната част от работата ми е изграждане на дългосрочни партньорства с големите ключови вериги в България. Авенди винаги се стреми да търси обратна връзка от клиентите, така че решенията, които предлагаме, да бъдат устойчиви и дългосрочни. Мотивацията е нещо много интересно. Силно вярвам в това, че мотивацията и резултатите не идват от само себе си. Те са резултат от неимоверна подготовка, много усилия, постоянно учене. Тук няма рутина. Всеки ден носи ново предизвикателство. Това, което ме зарежда или мотивира извън работата, това е моето хоби. Изключително много обичам бягането на дълги разстояния. Едно такова бягане изисква изключително много подготовка, дисциплина. И всъщност най-ценното в това е, че стремежа да постигнеш определен резултат се изразява в това да се умееш да надскочиш себе си всеки ден. Смятам, че в Авенди го правим по същия начин. Всеки ден се стремим да ставаме по-добри и да подобряваме собствените си резултати. Ако сте част от екипа на Авенди, благодарим ви. Успехът ни е възможен благодарение на всеки един от вас. А ако искате да се присъедините към нас, очакват ви невероятни възможности.